Искаш да постигаш целите си с радост, любов и удоволствие? Ето, моят планер за постигане на цели е тук, за да ти помогне за това. Създадох го с много любов и ежедневно можеш да планираш, постигаш всичките си цели. Организирай деня си лесно. Ето, аз днес попълвам, че ще напиша обучителен пост за новата ми книга. Ето, в тракера за постигане на цели и за малки ежедневни начини тичане. Ежедневно отбелязвам тичане. Ето, днес отбелязвам тичане, медитация. Цялостна, ето тук следим напредъка. Цялостна комплексна система за постигане на цели. Ако искаш бързо и лесно да постигнеш всичко, купи сега. Цъкни на бутона и поръчай още сега. Благодаря, обичам те.